сте светлината на света. Възлюбени на Господа отци, Ваше високо преосвещенство, възлюбени Господа отци, братя и сестри, с тези думи Господ Исус Христос се обръща към своите ученици и чрез тях към всички нас. Каква е тази светлина, с която ние можем да свидетелстваме пред света? Разбира се, това е Христовата светлина, защото Господ Исус Христос казва: аз съм светлината на света. Така да видят, казва, добрите ви дела, да прославят вашия небесен Отец. Христовите заповеди, това е светлината, от която ние можем да черпим, за да грее Христовата светлина и в умовете ни, в сърцата ни най-напред, после в делата ни и в нашия живот. И в това отношение изключително важна е вярата ни, как вярваме. Защото всички четем Христовите слова, всички се стараем да ги изпълняваме. Но ето колко деноминации, които наричат себе си християни, има, дали всички изпълняваме Христовите заповеди. Защото малко след тези думи Господ казва: не мислете, че съм дошъл да наруша закона, не да наруша, а да изпълня закона съм дошъл. И всеки казва, който изпълни тези мои заповеди, вели ще се нарече в Царството Божие. А който наруши най-малката от тези заповеди, той най-малък ще се нарече в Царството Божие. Следователно, има голямо значение как четем, как възприемаме тези Христови заповеди. И тук е мястото на вярата. Да имаме това разбиране за Христовите заповеди, такова, както ни го е предал Господ Исус Христос, защото казва: нито една чертица от закона няма да премине, докато всичко не се изпълни. В Святата православна църква за това обръщаме изключително голямо внимание на вярата ни. Защото тя е запазена до ден днешен през много изпитания, през много борби. Днес празнувам паметта на светителци от 6 Вселенски събора. Вселенските събори, чрез които истините на вярата са ни формулирани и запазани, за да можем чисто и неподправено да вярваме. Защо? Защото както вярваме, така и живеем. И всичките тези изпитания и борби, през които е минала Светата православна църква, знаем, на Първия Вселенски събор толкова много се е спорило за една думичка. Единосъщен или подобосъщен е Синът на Отца. Ако беше подобосъщен, т.е. не единосъщен на Отца, тъй както полуарианите, научени от арианите са учили, то би следвало, че Господ Исус Христос не е еднакво Бог, както Бог Отец. Някой би казал, в тези толкова абстрактни понятия, какво е толкова голямо значение? Изключително важно значение. Защото как би било възможно спасението на нас, човеците? Как бихме отишли при Бога, ако някое друго същество, а не сам Бог, ни спасява, ако на кръста не Богочовекът Господ Исус Христос отдаде живота си, не неговата пречиста кръв, а на някакво друго същество кръвта е била пролята. Може ли да се простят греховете ни? Може ли да се съединим с Бога чрез някакво друго същество?
Може ли да се съединим с Бога? Може ли в нас да имаме живот? Както Господ Исус Христос каза, аз съм живота на света, дойдох да им дам живот, да имат този живот в изобилие. Може ли да имаме живот от източника на живота, който е Бога, ако нямаме това общуване, ако не приемаме пречистите тяло и кръв Христови, които да ни оживотворят? Как бихме познали Бога, ако не Бог ни се открива? Как бихме го познали, ако не сам Той пребъдва в нас? Затова ето виждаме колко огромно е значението и как действително се изпълняват тези думи на Господ Исус Христос, че портите адови няма да надалеят на църквата, въпреки всичките борби, въпреки всичките опити да се замъгли вярата, да се преиначи, да се затъмни, да се скрие от човек, така че да стане невъзможно спасението ни. И ето всичките от тези, които са се отклонили от Светата православна вяра и от Светата православна църква, погледнете и вижте коя от християнските деноминации говори за обожение. Кой от другите неправославни богослови е изрекал това, че смисъл на християнския живот това е да придобием благодата на Пресветия Дух? Кой? Кой говори за нетварни и божествени енергии, които приемаме при Святото миропомазване? Така че виждаме, братя и сестри, колко изключително важна е вярата ни. Защото ние можем да вървим по този път, който води при Бога, без да имаме пълното доверие в Христовите слова, постоянството, себеотречението, да вървим тъй, както Господ ни е заповядал. Още от времето на Господ Исус Христос имаше човеци, които бяха Негови ученици, но в един момент човешката логика не издържаше за това, което Господ им говореше и те преставаха да бъдат Христови ученици. Един такъв пример е, когато Господ говореше за това, че ще даде своята плът и своята кръв за храна и питие, за човеците, за прощане на греховете и за вечен живот. И мнозина ученици, когато чуха тези думи, казаха как Той може да ни даде, да ядем Неговата плът и да пием Неговата кръв. Тежки са тези думи, кой може да ги слуша? И ето човешката логика се отклони от Бога и по суетата на своя ум тези човеци се мислеха за вярващи, имаха своите духовни търсения, наричаха се юдеи и са вярвали, че вярват в Бога. В същото време отрекоха, в същото време не повярваха на това, което им говори. Затова виждаме колко важна е вярата. И неопределен човек, недаден човек може да бъде стълб и крепил на истината. Напротив, църквата е тази, която е стълб и крепил на истината, по свидетелството на Светия апостол Павел. Затова ние и днешно време нека не вървим по суетата на своя ум. Нека се доверим на църквата. Тази съкровищница на премъдростта, този стълб и крепило на истината, която пази непокладно, неповредено, чисто словата на Господ Исус Христос, чрез които можем да се спасяваме. Да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно, да пазим преданието, което са ни завещали светите отци, защото, пак казваме, живеем както вярваме. Вярата не е нещо абстрактно. Мнозина вярват, че могат да вършат
било престъпление, кражби, да се подават на какви ли измами и манипулации и мислят, че по този начин ще получат добро за себе си и ще им бъде добре. Така вярват мнозина хора, вярват в това, постъпват по този начин, но се оказват излъгани, защото стъпват от Христовите слова. Мнозина православни християни дори вярват, че като дойдат в храма, запалят свещичка, постоят малко на служба и си тръгнат и си изпълнили своя християнски дълг. Мнозина вярват по този начин. Тази вяра не ги води при Бога. Затова е важно да познаваме какво ни учи Светата православна църква, какво да правим, така че действително да бъдем светлина на света. Мнозина чуват тези думи, които Господ Исус Христос казва за милостинята, бъдете милосърдни, както на вашия телесен отец е милосърден, и раздават милостиня, но след това разтървяват, гордеят се примерно от това и ето как дяволът им открадва този голям принос, който извършват помагането на бедни човеци, грижата за бедни човеци, но когато влезе самомнението, когато влезе гордостта, ето нямаме никаква полза. Затова е много важно да познаваме вярата, за да знаем как ни е казал Господ Исус Христос да постъпваме. Така че да не нарушим, да изпълним Неговите заповеди, да не нарушим, а когато нарушим, да се каем и да получим Неговата прошка и милост, така че действително да се виждат в живота ни Неговите слова и по този начин, чрез делата ни, действително Христовата светлина да свидетелства пред света и да се слави Божието име чрез всички нас. Честит и благословен празник!